Помня и мач с Черноморец, Бургас, мисля, че играхме тук. И Ботев ни напълниха кошницата. Те тогава мисля, че беше Маристилов. Стадиона пълен, 6 на 1 ни биха. Хората викат, крещат, атмосфера уникална. Няма как да не те зареждат. Въпросът към треньора винаги ни беше къде ще тренираме, калта с горията или цимента. И като ни кажеше на цимента, ние се радвахме, защото беше най-равно. Първият път, като отивах към съблеканата, бях много притеснен. Ти ще влезеш в съблекана с такива фигури, като Боремиро, да не ги изрежем всички, Топозаков, Мечо Телкийски. Много бяха и наистина притеснението беше голямо, но с течение на времето и те ми помогнаха да се аклиматизирам. Меси беше в този набор, но той тренираше отделно индивидуално. Бяха с Фабрегас, Пике. Тренирахме заедно с този набор. Една година по-големите от мен. Европейски вечери и сега пак ще ги има с Ботев. Нещо невероятно. Играл съм и на Станфорд Бридж. Да. Това също е нещо незабравимо за мен. Ще го помня цял живот. Здравейте, вие гледате Спорткаст. Подкастът, в който надникваме зад завесата на българския спорт. В разговор с бивши и настоящи спортисти търсим формулата за успеха. Преди да започна, искам да ви благодаря на всички, които се абонирате за канала, които пишете коментари. Наистина ми е интересно да чета мнението ви. Помагайте, защото доста от хората, които гледат видеята, не се абонират. Това наистина много ще ни помогне. Не се иска пари, просто едно кликване. Абонирай се, subscribe и така ни помагате да растем. Днес за мен е привилегия да ви представя моя гост, който има над 350 мача в А-група, редица купи и титли с два от най-големите отбора в България, Левски и Ботев. Представям ви Лъчо Балтанов. Благодаря ти, че прия поканата и съгласи да ми гостуваш. За мен е удоволствие, аз благодаря за поканата. Ами да започнем от началото, но преди това кажи ми само футбола за теб какво е? Футбола, всичко, това го правя цял живот. Това го правя цял живот и за мен наистина всичко изградил ме като личност, като човек. Дисциплина просто много ми е дал. Естествено и много ми е взел, но тези неща са взаимни. А как започна с футбола? На каква възраст? Как реши да тренираш? Много отдавна, може би на 6 годишна възраст. Аз още тогава, естествено като малък ритех в квартала, но така се случи, че прямо като си говорихме, ти разказах, имахме едни треньори, де факто два ни бяха съседи, треньори в Септември София, ме видяха така на игрището. Как ритъм тогава с децата и директно дойдоха при мен и ме поканиха да започна да тренирам в школата на Септември. И оттам започна всичко. Ти имаш ли представа, примерно, за български футбол? Гледаш ли на тази възраст български чуждестранни отбори? Имаш ли някой играч, който ти харесва и някой клуб, на който си привърженик? И тогава нямаше много телевизия, но доколкото успявах в смисъл телевизия имаше, но канали такива да дават мачове бяха по-малко. Когато можех, естествено гледах. Следях много тогава, като давах английски мачове. Беше ми интересно и до ден днешен английското първенство ми е най-любимото. И се впечатлях тогава, още от малък, си спомням, 90, може би 93-та година и 4-та, започнах да симпатизирам на Манчестър Юнайтед. И до ден днешен ги гледам. Естествено, гледал съм много български отбори, но тогава още докато порасна, докато съзнаех за какво става въпрос, тогава вече се ориентирах. А като играчи, някой да ти Бекъм. Бекъм. Да, Бекъм. Какво ти харесваше в него? Защото тогава, споменах и преди малко, че играех на тази позиция десен външен халф, тогава така се казваше, не крило типично. И самите пробиви центрирания, десния му крак. И аз като малък много наблягах на фаловете. А Бекъм е известен също, освен футболните си качества, с един вид манекенството си. Това имитираш ли го? Не. Познавам между другото филмическите години приятели, които много го имитираха. Да. Негова стойка, обувки, прически. Мен не ме впечатляваш това, просто с изявите си на терена. А когато започна да тренираш, какви бяха условията? Бази, топки, зле? Зле бяха много. Няма какво да се лъжим. Въпросът към треньора винаги ни беше къде ще тренираме, калта с горията или цимента. И като ни кажеше на цимента, ние се радвахме, защото беше най-равно. И наистина бяха много тежки условия, но това те калява, това те прави, изгражда ти характер. Наистина, да играеш в такива условия и подобряй техниката, защото в много моменти ти чакаш топката примерно на едно място, пак тя подскочи, реакцията, спирането, всичко това изгражда много. И после като поодрадахме, като почнахме да играем примерно на Красна поляна, се сещам на стадиона, който е там, където играеха мъжете, като ни пуснаха там, тревата не беше уникална, пак беше неравна, но беше трева. И като отидахме там и не искахме да стръгаме по цял ден.
Добре, това сега всички се борят в школите да имат терени, нали, да имат по-добри условия. А тук, колкото повече хора си говоря от по-старото поколение, всички са преминали през уличния футбол, през цимента и са калили, са станали играчи. Не е ли грешка това, което правим сега? Че не им даваме такива условия. Един вид ги правим по-меки и негодни, когато отидат в А група на лош терен, се оправдават. Терена е лош или нещо друго. Това с оправданието, нали, да, нормално е. Напротив, трябва да имаме хубави терени, трябва да имаме хубави бази, да мога да виждаме и футбола в какво се превърна. Не говоря в България, говоря навънка. Стана вече толкова динамичен, набляга се и много и на физика, на скорост и терените трябва да са наистина хубави и децата да могат да се учат на хубави терени. Да, наистина, при нас това ни изгради, че, както се казва, ние играхме в квартала на цимента, прибираш се целия охлузен, щупана глава, нос, какво ли не, но пък сега според мен трябва всичко да е подредено, да имаш, примерно като нашата база, да имаш такива бази в България и футбол ни ще тръгне много нагоре, съм сигурен в това нещо. Аз напоследък си мислех точно по тази тема, защото нали се нямаме юноши, се не могат да направят, няма характери вече, не могат да направят крачката към мъжки футбол и това е доказано, че работи. Лошите терени каляват футболисти и вие си доказателства тези хора, които кана. Новите терени гледаме, че не става. И другото нещо си мисля. Нали, футбола е в световен мащаб гледаме бедни деца, които искат да пробият, имат характер, надмогват го. Те такси, които се слагат, нали, това ще спре едно дете да тренира по 80 лея такса, 40 лея такса. То може да има страшен талант, може това да му е спасението в живота, нали? И така ние ги осъкътяваме. Не знам ти дали си от заможно семейство или от средна класа, по-бедно, това според теб влияе ли? Според мен такси не трябва да има, но много хора, нали, трябва по някакъв начин да издържат школи и клубове. Но особено като видим някое по-талантливо дете, при мен така се беше случило, че нали, не съм от заможно семейство, нали, нормално живях като дете, вече като нали, повзраснах малко и видяха моят потенциал, нали, и тогава ми спряха таксата на мен. Ми взимаха, за да мога да се развия и да може да ми е по-лесно. Има начини винаги, стига да искаме да... А ти, когато започна, на каква възраст разбра, че нали, футбол е, как да кажа, нещо, което трябва да си отдаден и да си професионалист, един вид. Подхождаш ли още от малък към тренировките целенасочено, отдадено или си пропускал тренировки и не си го взимал на сериозно? Не, много рядко пропусках тренировки, още от рана детска възраст разбрах, че това ще бъде моето. Още от рана детска възраст и винаги съм го правил с много обич, много любов. Аз живеех в Люлин, до Красна поляна с 7-8 спирки с трамвая, даже от много малък започнах сам да ходя. С трамвая, броя спирките, слизам и отивам да тренирам. А твоите родители имаха ли някаква амбиция ти да станеш или отказаха ли ти подкрепа? Да, винаги съм имал подкрепа, но са виждали в мен, че имам желанието и може би и потенциала, защото все пак и треньори са говорили с тях и са им казвали, нали, трябва да се развива, има потенциал в него, виждаме нали, качества. И нормално е, те слушат и треньорите, които разбират, защото те не са били, баща ми Бог да го прости, или дядо ми футболисти, за да могат да ме насочват по някакъв начин. Да, защото сега наблюдавам, че много родители имат амбиция, по-голяма от самите деца. И нали, един вид те ги бутат, а то на сила хубаво не става, както се казва. Така е, факт, трябва да оставим детето да се развива само, да нямаме болни амбиции. Примерно сега, както моето дете тренира спортна гимнастика, аз да ходя в залата и да казвам нещо, което не разбирам, да казвам на треньорката, ама чакай това. Не. Оставям ги. Ако си има потенциал, качествата, ще се развие. Да, какво ти дете? Аз имам апел тук към всички родители, които имат деца. Просто оставете треньора да си върши работа, изберете си добър треньор и после го оставете да си върши работата, а не да коментирате. Бил съм на детски турнири и както и Александър Александров Кривия сподели, той отива и една дума не продумва, а слуша отстрани родители, които никога не са играли, дават акъли на треньора и на децата. Нали? Това е абсолютно грешно. Нали? Това е съвет към мен, който идва и от професионални футболисти. Просто ако искаме да се развиваме и децата да имат някакъв шанс, това трябва да се прекрати. Аз само един ще прекъсвам. Това е нещо, което за това казвам. Аз като съм бил на септември на по 7, 8, 9 годинки, при нас родители идваха само на мачове. За да ни гледат, да ни се радват на тренировки, на това нещо. Никога не си спомням родител да съм видял да присъства от толкова малки. А сега наистина
стоят, чакат ги, гледат, коментират, което не е окей. Не, Трябва да оставим детето се развие. Добре, искам да те питам също в началото казваш, че си имал нали, дарба, талант. Какви бяха, може би, природните ти дадености? Това, което тези двама треньори са забелязали, когато са те видяли в училището да играеш. Нали, някой има издръжливост, някой има повратливост, някой има бързина. И аз, често ти кажа, не мога да се сета точно, но ти спомням, до тези години имах добър дрибъл, техника имах добра, подавах топката, много бях издръжлив. Действително, даже тук до ден днешен така мога да бягам, нали, вече нямам тази динамика, скорост, нали, но издържам на всякакъв вид натоварване, за мен не е проблем. И вкарвах и много голове, асистенции, много бяха нещата. А когато започна, значи на 6 каза, че си започнал. Да. И кога идват Левски за теб да преминаш в тяхната школа? Някъде 13 годишна възраст, мисля, че беше 13-14 годишна възраст, след като минах едни проби в Барселона, като се прибрах, така, мен агент тогава ми беше Лъчо Танев. И той, нали, говори с тях, попитам, искам ли, аз тогава се съгласих, тогава, нали, все пак Левски ЦСКА бяха от водещите отбори, нали, нормално. Абсолютно, това се случи да мине поред моето развитие. Сподели ми малко повече за Барселона, това е доста интересно. Как се случват нещата? Ами пак, чрез Лъчо Танев ми уреди един пробен период в Барселона. Изкарах 2 седмици там, едно невероятно място. Най-добрият отбор в света. Това е коя година? 2003, мисля, че. 2003-та. 2003-2004 някъде. Добре, те ти казват, че отиваш в Барселона на пробите, в главата ти какво е? Наистина тогава беше, нали, шок. Това да отидеш да видиш този стадион, да видиш какви футболисти има. Аз тренирах в един набор с Меси. Меси беше в този набор, но той тренираше отделно индивидуално. Бяха с Фабрегас, Пике. Тренирахме заедно с този набор. Една година по-големите от мен. Ти тогава не си ги знал като имена, но... Не, тогава бяха малки. Откоряваха ли са? Да. Да. С какво? И мисля, примерно, като играхме квадрат, както го наричаме, Фабрегас не можеше да обърка. Той не може да влезе в квадрата, то си личеше още тогава потенциал, който има. И това с деца на 13 години, нали? Да, даже имаше един случай, в който играем квадрат и аз като новите се опитваха постоянно, както се казва, да ме набутат, ама аз няма бъркам. И примерно така 20-30 секунди спират квадрата, треньори и футболисти почват да ти пляскат. Че нали си показал нещо. Качество. Да. Това е уникално. 2 седмици си бил там. 2 седмици бях там, да. Това направо ти идваш от, както каза, терени с гори, отиваш там. Сигурно, добре, след това, когато се върна, как го прие? Защото ти си един вид бил в рая и сега се връщаш в българската действителност. Тежко ли е? Какво си казваш? Изпуснах си шанса или... То не е шанса, аз даже имах възможност да отида, но тогава имаше някакви такива законови пречки и не се случиха нещата, защото мен ме харесаха. А теб сте искали? Да, мен ме харесаха, но так не знам вече тогава какво се случи наистина. Като се прибрах, мина една седмица и седнахме и се разбрахме, че отивам в Левски. А Левски са разбрали сигурно, че нали... Те са ме следили. Ние сме играли много мачове срещу тях в септември. Побеждавали сме ги в септември. То тогава бяхме едни от най-силните набори в септември 8-8. Побеждавахме много отбори и с Левски винаги се получаваха спорени мачове. Аз съм им вкарал много голове и може би това ги е... Така са проявили интерес към мен. И все пак, Левски, да кажем, най-високото стъпало в България и ЦСКА. Обаче, спрямо Барселона не е. Нали, не е мирил. Как го приел психически? Имаш ли някаква безпреност? То тогава не мога толкова да го мислиш, ти си дете. Ти искаш да играеш. Нали, естествено, да развиваш се, виждаш, че вървиш в възходяща линия. И не съм го мислил чак толкова много, защото пред теб идват нови предизвикателства. И може би по тази причина не съм се замислял чак толкова много. Да, наистина, там където бях, това, което видях е нещо уникално, друг свят наистина. С такива футболисти и треньори. Тогава даже спомням, даже точно сега сещам, че май наистина 2003, защото тогава Роналдиньо пристигна в Барселона и си спомняме тогава как се завъртяха нещата. Барселона до тогава не бяха толкова този отбор, който по-останах. А ти къде? Там в Ламасия ли спиш? Къде е? Не, аз тогава спях в дома на Лъчо Танев, който е в Барселона. Да. А къде се храниш там? Там. А в Левски какви бяха условията, когато започна? Като терени, като... Бяха малко по-добре от септември, пак имаше тревни терени, имаше един балон, такова по-меко, така му казаха балона, така настилка, мека. И там ставаха много интересни тренировки. Ама закрито ли или? Не беше закрито. Не беше закрито, обаче така настилката беше по-мека, там и да паднеш няма да заболи толкова. Бяха малко по-добри условията, пак нали, не бяха вау, но да.
И ти каза в предварителния разговор, нали, че доста млад започваш мъжкия футбол, един вид прескачаш старша юношеските формации. Как стана този преход към мъжкия футбол? След като стигах в Левски, няколко месеца бях в школата и тогава имаше такива повиквателни за националния отбор. За моята възраст беше треньор Станимир Стоилов беше станал. Така около 3 месеца ни беше треньор в националния отбор и може би тогава видя моят потенциал и след един лагер мисля, че беше Молдова, той не дойде с нас тогава, води ни Цанко Цветанов ни води този турнир. Там се представихме много добре. После като се прибрах, веднага ми извикаха за 8-7 националния отбор. По-големите една възраст и имахме 2 контроли с Норвегия в Мировене, мисля, че да. И след втория матч, на втория матч дойде, гледам трибуните, нали, господин Стоилов и заедно с него Нацко Сираков. И аз този матч вкарах гол. И веднага след това дойдоха и ми казаха, почва с директно с първи отбор, аз бях на 15 години. А ти тогава на каква позиция играеш? Атакуваш полузащитник. И подписваш договор ли? Ти нямаш години? Не, на 18 подписвам договор. Тогава имам предварителни там някакви неща. Нямам точно спомен, но на 18 подписах първи си договор с Левски. И нали, това ти го казват, каква е емоцията? Тогава почваш с първи отбор, знаеш какви футболисти има в съблекалнята. Даже си спомням първи път, като отивах към съблекалната, бях много притеснен. Ти ще влезеш в съблекална с такива фигури, като Боремиро, да не ги изрежем всички, Топозаков, Мечо Телкийски, много бяха и наистина притеснението беше голямо, но с течение на времето и те ми помогнаха да се аклиматизирам и така да покажа моят потенциал. Добре, ти влизаш, това ми е най-интересно. Винаги футболистите, като влезат в нов отбор или от юноши, като скачат в мъжете, не познаваш никой или познаваш някой, обаче влизаш в тази съблекалня и ги гледаш ти какво правиш? Нищо. Минаваш с всеки да се запознаеш или не, в смисъл тогава някои правиха масажи и ти ги гледаш, ти си притеснен, влизаш, казваш добър ден, сядаш се на мястото и стоиш и не мърдаш, чакаш да почне тренировката. Да. Някой дойде ли да ти каже нещо? Да, имаше много хора. Повечето минаха. Как си, какво си, що си, винаги естествено помагат, обаче бяха, когато се работи и там нямаше да си правиш каквото си искаш. А как подхождаха, примерно, Лимона ми беше на гости, когато той се е качвал в Ботев в мъжете, нали, казах, че има някои футболисти, които, нали, се опитват, нали, едни ги е страх, че може да им вземеш позицията, други са, нали, много голяма класа и, примерно както Коци Видов е бил и за него не е проблем, нали, се отнася нормално, но някои футболисти казва, опитват да ти стъпат един вид на врата, дали ще ти подхвърлят нещо, като объркаш някоя топка, дали ще базикат. Имаше ли такива неща? За бъркане на топки, да, в смисъл много имаше така остри реплики, но това едно време беше така, навсякъде. Не само в Левски. Говорил съм с други колеги, които са ми казвали, че така със здрава ръка опитните футболисти, нали, така, каляват малките, да го кажем, защото наистина беше така в Левски, като имаш право даже нямаш право и на една да сбъркана топка. Ако играеш квадрат и различно вид упражнения и в твой отбор са, примерно, по-опитни футболисти, объркаш ли те трябва да гонят, жална ти майка. Такива бяха времената, но наистина ме калиха и така много ми помогнаха. Как го приемаш това нещо, когато някой ти подвикне? Защото има, нали, различни хора играчи. Някой може да се сви да се притесни, друг да си каже, аз ще покажа сега на теб, примерно нещо такова. Каква ти беше настройката? Не, аз бях от този тип, който, нали, имало е напрежение, притеснение, но чак до такава степен не. Винаги съм излизал мотивиран на 100% и дори да сбъркам, не се притеснявам после да се скрия, както се казва на футболен език и да не искам топката да играя. Не, напротив, още повече почвах да я търся, да играя и може би това така после ми помогна през годините. А има ли в Левски и в Ботев и в отборите, които си играл, нали, то тогава вече са минали много години от тогава, но все пак, както е, пак ще върна в предварителен разговор, си говорихме за мениджърските игри. В мениджърската игра може да, нали, да сложиш някой опитен футболист до някой млад футболист, който да му е като ментор, като да го въведе, постоянно да му дава съвети. Или сега вече има спортни психолози, нали, където можеш да се обърнеш, ако нещо те притеснява или за съвет. Преди имаше психолози. Имаше ли? В Левски съм работил с професор Татяна Янчева, нали, беше тогава в отбора и много ни е помагала и тя. Защото някой каза, че, нали, това е един вид измислица, нали, не го ползват, отричат го спортната психология или съвет от някой. Напротив, много е важно, за да мога
на един млад футболист да му се помогне по този начин, защото наистина помага, на мен ми помогнала много точно както говорихме за това, респект от футболистите, нали, като се скарат като такова, като отидеш с спортния психолог да работиш и да говориш, той ти показва начина, по който да постъпиш, по начина, по който да се държиш и мисля, че е от голяма полза. Това е страхотно. Аз мисля, че сега първа навлиза в България, но явно е сега практика. Да. Отдавна го има. Ами добре, в Левски почваш, нали, постепенно Мари Стоилов, реално ти е бил треньор в Национала, след това подписвате договор и почва, нали, той работи ли с теб индивидуално? Да. На какво работи? На много неща. И за защитни функции, атакуващи, много. Наистина е имало случаи, като сме на подготвителни лагери, си спомням сега един случай в Кипър, мисля, че бяхме след тренировка, сме оставали по 2-3 часа. А това само с младите футболисти ли го прави? Да, с по-младите, естествено. С по-младите. Вече ти като си изграден футболист, да, може да се работи за нещо, което, да кажем, малко ти куца, може да подобриш, примерно първото докосване, да завършиш удар. Може, нали, но при младите футболисти са много аспектите и трябва като видиш нещо, което е по-слабо, да го гледаш да го коригираш. Но той правеше много неща. Дали може аз имах добро спиране на първо докосване, няма значение. Караше ме по 200 пъти да спирам топката. Това е страхотно. Надявам се да има повече такива специалисти в България, които да обръщат внимание на младите, защото, нали, казваме, че този преход от юноша към мъжки футбол се губи. Нали, дават им шанс на някой, но се чудим къде. Според мен с работа такава, каквато е професионална, нещата ще си дойдат на място. Трябва да има, освен, нали, групови тренировки, трябва да има индивидуални много. Трябва да има индивидуални, за да може да подобряваме качеството на нашите млади футболисти. А ти психически, това е технически и така нататък, психически, как се настройваше за мачове? Имаш ли някакви ритуали, които правиш преди мач? Мислиш ли, примерно сега, утре имаш мач, вечерта така ще отиграя, това ще направя? Такива неща в главата много. Такива неща в главата много мога да си мислиш. Много пъти съм си представил, особено такива големи мачове, които сме играли. Даже си спомням, тук ще дам един пример. Мач играхме с Бейтар Иерусалим, с Ботев за евротурнирите и аз бях счупил малък пръст на крака. На предния матч за европейски турнири с Партизани, първия матч не играх с Бейтар там в Израел. Втория матч, нали, с инжекции, с това се оправих и вечерта преди матча. Си викам, утре ще вкарам гол. Така си го мисля в главата, ще вкарам гол, нали, превъзмогна болката и наистина така се случи. Понякога това помага. Представяш си хубави моменти и хубави отигравания. Да, аз и с спорта психоложка на Ботев говорихме и тя каза, че визуализацията е доста важна и помага на много футболисти. Серкан също тук сподели, че доста често така му се е случвало, когато се е визуализирал дадена ситуация, точно или почти в същата да му се случи в матч. Така че за младите футболисти използвайте тези техники, чувате ги, нали, от първо лице, помагат. Помагат, да. В Левски играете, там е много силния отбор на Левски тогава по това време. Има страхотни футболисти, нали, и Христо Йолов, и Бардон, и Телкийски. Ти като млад, гледайки ги, попиваш ли нещо от тях? Аз като малък тогава си спомням, че любимец ми беше Мечо Телкийски. Пак, защото от дясната страна не играеше и така много го наблюдавах движение, защото наистина беше много силен. Всички бяха много силни футболисти. Няколко се карим душата. Тогава отбора на Левски беше наистина много силен. Помня какви успехи постигна. И съм гледал много, пил съм много. После като отидах на друга позиция да играя в средата на терена, говоря като дефанзивен халф, гледал съм от Бури Миросов се учил. Много футболисти. А като колектив, имаш ли в този отбор на Левски колектив или всеки си беше такъв, както примерно Кристиано Роналдо е казал, не е нужно да сме най-добри приятели, важното е на терена да се разбираме. Това е така наистина. Да, колектив имаше, но наистина може с някой да не си близки отношения, да ходите всеки на кафета, но на терена да излезнете и да сте като едно цяло, да се разбирате, както се казва, с затворени очи. Но тогава имаше колектив, наистина бяха близки. А как са, защото после ще стигнем и до Ботев, но защото съм чувал, нали, за Ботев, че е имал така сериозен колектив при първата купа. Как се изгражда един колектив? Може ли треньора да го изгради на сила? Не на сила, един вид, ама не по естествен път или всичко трябва да стане по естествен път, просто да си паснат характерите? Според мен по естествен път, да, треньора има много голяма роля. Има много голяма роля, но вътре вече в съблеканата е важно какви характери имаш и какви хора. И мисля, че така нещата се получават по естествен път, усещаш се с хората около тебе
и се случват нещата. Ако говорим за този отбор тогава, ние освен на терена бяхме нон-стоп заедно някъде, много голяма част от отбора. Дали обяди, дали вечери. Това ми направи впечатление също, когато Марин Бакалов ме гостува за отбора, един от най-силните отбори на Ботев през 80-те. Той също каза, че те са били неразделни пак така и отделно и на терена са оставили след тренировка да си центрират топки и да си заучават положения. А самият треньор може ли нещо да направи, за да изгради колектив? Може естествено, по начина по който и той се държи с нас. Ние тогава бяхме и треньорски екипи и футболисти едно цяло. Така се случваха нещата, че се разбирахме много добре и това е най-важното. Да си имаме доверие един на друг и се получават нещата. Също съм ти чувал да казваш, че Мари Стоилов е доста строг като треньор. Факт. Неговия стил на работа, какъв сега, примерно, гледаме Анчелоти, се държи повече като приятел един вид с играчите си, наставлява ги. Гвардиола е някакси по-строг, по-взискателен. Казва им, няма да мърдаш в тази позиция, така ще играеш, това ще правиш. Мари Стоилов как е в това, ми е интересно? Мари в много аспекти. Мари се държи приятелски, но когато трябва да сваля на земята. И така с нас, с по-младите, това доста ни е помогнал. Този набор, който бяхме, тогава мисля, че ни качи 5 човека в първи отбор. Нали, от 8-8 и от 8-7, аз, Мариан Огнянов, Ники Димитров, Нико Петров бяхме. Той ни качи тогава заедно и много наблягаше на нас. И това, може би един вид ни каляваше, както казах преди малко, характера. Както се държи приятелски с нас и като види малко да кривнем, ни сваляше на земята много бързо. Аз, понеже Мариан Огнянов ми каза, че по лагери сте били в една стая. Има ли между вас конкуренция, примерно, кой да играе? Или когато сте си били, примерно, така по лагери в стая, говорили ли сте си, сега ще пробием при мъжете, трябва да направим еди какво си? Конкуренция има, да има конкуренция в футбола, но ние сме били приятели с Мариан. Даже мога да спомена тук един случай в Левски, не помня само, че кой матч беше. 4-мата, които ги изредих. Трябваше един от нас да влезе в групата. И господин Стоилов се чудеше кой да е. И след тренировка ни извика и каза на Бошката Митрев да стане на вратата, който последен остане, да ме биеме дуспи. И пропускаш, не отиваш в групата. И който последен остане, отива в групата с отбора. Нали, понеже защото всички бяхме качествени футболисти, за да е честно и направено състезание да видим кой ще го спечели. Тогава го спечели, мисля, че Ники Димитров Хичо. Да, иначе с Мариан много от години сме били заедно и в Левски, тук в Ботев, като дойдох, много се разбирахме с него, както на терена, така и извън него. Много ми е интересно така млади футболисти, като са в един отбор, освен, нали, ти каза, конкуренцията помежду си, приятелските отношения също са важни, обаче има ли завист? Примерно, защото сигурно си говорите помежду си, какъв договор има, каква заплата има между футболистите, това има ли го? Може и да го има, при мен никога го е нямало. Никога не съм гледал пари, това, нали, кой колко, да му имам някаква завист или каквото да било. Примерно искам да получавам колкото той. Иначе... Никога не съм казал това нещо. Въпреки, че съм имал правото да го казвам, но не съм го казал, може би такъв човек съм. Имал съм правото да го казвам, но защото съм виждал, че правя много повече за отбора от даден футболист, но не ме е вълнувало толкова. А как ти се отразява като млад футболист, примерно писанията по медиите? Четял ли си, примерно, ако имаш добри представяния или лоши? Примерно лошите могат да те бутнат, добрите да, примерно, прекалено много макар че ти каза, че Станимир Стоилов е свалял на земята, но лошите, примерно, ако нещо е писано лошо или... Писано е много, но преди малко, как си говорихме, няма как да си харесван от всеки. Това е нормално и другото ще е странно, ако пък си обичан от всички. Нали? Това ще е нещо невероятно. Но не ми е влияло по никакъв начин. Имало много писаници, дори като съм бил и по-малък юноша, имаше тогава, то може би още ги има такива жълти вестници, какви ли не истории съм чел, нали, за мен. И затова, пак казвам, тук се стига до едно нещо, в което изграждате тебе като личност и не обръщаш много внимание на тия писаници. Не ми е влияло никога. Било ми е хубаво, естествено, като са писали хубави неща за мен. Даже майка ми беше събрала един цял албум, такъв голям. И вътре стари, от вестник, изрезки. Даже мисля, че е вкъщи тук. Мога да го покажа някой път. Има много статии писани. Тя ги е събирала хубавите за мен. Това ще е доста интересно, да.
Ами тогава за младите просто да кажем, като съвет да не обръщат на негативните коментари, да си изследват пътя. Въобще да не обръщат внимание на нищо. Да се фокусират, да тренират, да дават всичко от себе си, да са постоянни, защото за мен класата е постоянство, и да се учат. Да се учат всеки ден. Сега живота стана, да се върна малко назад, ние преди нямахме телефони, интернет клубове имаше, но там да отидеш, ще трябва да ти дадат пари. Беше така. Сега вече всеки има достъп до какво ли не. Социалните мрежи много се развиха. Всеки чете коментари, обръща внимание на какво ли не е. То какво казал, какво казал. Не, наслаждайте се. Излезте говорим сега за младите футболисти, да излезем да се наслаждават. Много хубава професия, много да, може да ти вземе много като контузии, като това. Неизбежно е, но чувството е, примерно това, като виждам тази снимка, да се стигне до тези купи. Това чувство не може да се обясни, то трябва да се изпита. За да се стигне до там, трябва да има много, много постоянство, много лишаване от много неща, за да стигнеш до там. Сега вече знаем, че те са обладани от компютри, от телефони. И за съжаление, аз съм го казвал тук и на млади футболисти, 7-8 годишни бяха дошли, имаше един такъв лагер на базата. Говорих пред тях и им казах, аз имах тренировка, да кажем на Герена, примерно тогава, или в септември, дори където да съм бил. Тренираме 2-3 часа, но после тренировката не свършва за мен. Аз отивам в квартала и 8 часа ритъм навънка. Да. И това много, много ми помогна. Да, т.е. с Иван Иванов също каза, с натрупване си получават нещата, защото като се сравни 10 часа постоянно ритане срещу час и половина тренировка, дори час и половина да тренираш индивидуално, пак не мога да наваксаш 10 часа само постоянно футбол. Естествено, да, аз сега сещам с един случай, ми изкача в главата, като казах, че съм ритъл в квартала. В училището ми в Люлин имахме матч, преди на ден тренирахме на Герена и играхме с Левски Славия на Герена. И нали, отбора замина на лагер, аз не съм в групата, нали, по-малък. Обаче нещо беше станало, не помня, някой се беше разболял или нещо и аз телефона ми вкъщи звънял, обаче аз съм в училището и 5 часа ритъл. Прибирам се, гледам много пропуснати и мисля, че тогава ми беше звънял господин Цанко Светанов. Къде си, какво става? Вика, ми бях тук до училището, вика в групата си за матч. И то правиш си, отидеш директно на това на матч. Еми да. И няма толкова неща, които да те разсеиват. Нямаше факт, това е факт. По цял ден мислехме само за игри, телефони, нямаше такива неща и ние знаехме винаги кой къде се намира, защото винаги бяхме на едно и също място, това на игрищата пред блока. Еми, тези времена няма да се върнат. И тогава пак мога да кажа, че аз съм го казвал и тук на малките в отбора, аз можех да играя всякакъв вид спорт, защото ние имахме какво ли не, тенисна маса, волейбол, баскетбол, в училището имаше всякакви видове спорт. Те са ни предлагали да почвам да играя баскетбол. Тенисна маса съм тренирал, плуване. Мисля, можехме всичко. Да, така е. Абсолютно съм съгласен. Но няма да се върнат тези времена, за жалост. За жалост. В Левски, както казахме, е много силен отбор. Играете в Европа. Там получаваш някои шансове. Помниш ли, разкажи нещо за европейските мачове? Бяха много хубави. Аз си помням първия мач, където бях групата, беше срещу Удинезе. Там. Мисля, че Игор Томаш се беше контузил и аз попаднах в групата. 0-0 свърши матча там в Удинезе. Наистина уникална атмосфера, вечер и много неща си спомням, но чувството е много хубаво. Европейски вечери и сега пак ще ги има с Ботев. Нещо невероятно. Играл съм и на Станфорд Бридж. Да. Нали, това също е нещо незабравимо за мен. Ще го помня цял живот. Един такъв матч, колко опит ти дава след това, когато играеш тук пред 3000 човека? Сигурно нищо не мога да Ами това казвам, жегни. За да стигнеш до там, трябва да много усърдност, да мога да играеш европейски матчове. За да стигнеш до там, трябва да се бориш, да тренираш, да мога да изпиташ това чувство. И затова ти, като се върнеш тук да играеш пред 1000-2000 човека, това трябва да те мотивира допълнително, да постигаш по-добри резултати, за да стигнеш там горе. Да. Иначе ще си играем пред 500 човека. А не да те демотивира, защото виждаме и Лудогорец сега, и други играчи, и други клубове, като Левски и ЦСКА, които играха преди в евротурнирите. В Европа добро представяне, идва тук и че ли мотивацията няма да се изправиш. Може да има един вид отпускане, но тогава трябва да се намери, нали, начина, по който да се вдигна отбора, защото аз си спомням, ние с Ботев, като играхме 2017 в евротурнирите, имаше едно такова леко отпускане, докато играхме в евротурнирите и после, като се преверем така, нали, имаше и други причини. Примерно, си спомням, мач тук с ЦСКА играхме, паднахме 6-2. Тогава не играха ли много футболисти от титулярите, нали, беше им дадена почивка, но пак имаше едно такова отпускане.
И има ги тия неща, но трябва един мач, ако лакатуш и мислиш за евротурните, другия трябва да си на 100% да мога да се върнеш в играта. Това сигурно е работа и на треньора, нали? Да. Като И психолог там, да. и като обяснения. Добре, ти в Левски също печелиш шампионата, купа имаш спечелена. Макар дори да не си, нали, главно действащо лице, все пак те успехи, ти участваш в тях по някакъв начин и ти дават опит и самочувствие. Това ли е ключовото? Защото когато в Ботев са идвали играчи, специално от Левски, винаги публиката е с едно на ум. Но съм забелязал, че всичките играчи, и Мариан Огнянов, и Иван Цветков, и ти, сега и Евелин Попов, просто имат някакво самочувствие, което, не знам в Левски ли е придобито така, в школите ли го учат, той Евелин Попов другаде е бил, но как се изгражда това самочувствие? Благодарение на тези печелени купи и титли или благодарение на това, че ти си марката Левски един вид? Това още от юношеските години за мен. Защото аз всяка една тренировка от малък много мразех да губа. И това ти изгражда един менталитет на победител. Всяка една тренировка, не говорим само за мачове. Изграждате менталитет на победител, защото, пак казвам, септември школата, набора, в който бях, ние бяхме първи или втори в класирането. Отидах в Левски, постоянно първи. Ние побеждахме, говоря в юношите. После отидах в първи отбор, но ме сваляха да играя за само мачове, примерно за дербита с по-силните отбори. И винаги побеждавахме, бяхме първи. Бях в отбора, нали, когато побеждаваш, ставаш шампион, нали, евротурнири. И това може би един вид вече ти даде такъв менталитет. Аз затова много мразя да губа и винаги като излеза независимо срещу кой отбор съм казал, че излизам да побеждавам. Да. Опитвам се да го предам на съотборниците и мисля така, че много случаи съм помагал по някакъв начин. Сега те ще кажат дали е било така. Аз като външен наблюдател, нали, ми е направо много впечатление. Това и със сигурност е истина. И точно това си, защото тук в Пловдив имаме една поговорка, че Ботев са до табелата за Пловдив. Тоест на гостуванията един вид нямат психиката, че ще победят, нямат вярата. Докато в Левски ЦСКА, там от юноши, знаеш, ти си фаворит, ти трябва да биеш и печелиш. Нали, тази нагласа. Преди беше така, сега не е точно така, но в Левски ЦСКА ли не е така? В смисъл, да, преди наистина, както казваш, беше така. Нали, побеждаваха постоянно и навън и навътре. Има преди, че сега не е точно така, защото все пак виждате Лудогорец колко години подред доминира в нашето първенство. И за Ботев не е имало, имало такива моменти, в които наистина имали сме серия без победи навън, но смея да твърдя, че сме играли, може би, един много хубав футбол, побеждавали сме много и навънка и вътре. И са били едни прекрасни моменти. Аз се заобичах този клуб като мой роден. Тъй, че винаги ще го защитавам. Да, нека да преминем точно към Ботев. Идваш в Ботев от Левски. Нормално е, както казах, публиката да не е на 100% зад гърба ти. Как е спечели? То не само е спечелим, ти имаш не всеки човек, не всеки играч прави такава дълбока връзка с феновете. Нали, ти усещаш, сигурен съм, че усещаш. Как се случва това нещо? Как излизаш и, както казвам, винаги даваш всичко от себе си. Аз първото ми интервю никога няма забравя, ми се обадиха, като дойдох тук. Даже бях точно на базата, с колата бях дошъл, мисля, че да подписвам договор или идвах на базата, не помня, веднага ми се обади там, не помня, един журналист от някакъв сайт. Коментирахме, нали, и ми пита, нали, какво ще направиш за Ботев, как ще остава сърцето си на терена. Нали, той ми пита точно по този въпрос, заради феновете, нали, Левски, Ботев. Ще им покажа с играта си, че, нали, да им спечеля доверието, както се казва. И така тръгнаха нещата, че аз още първия мач вкарах гол, след това пак следващия мач гол и може би това повлия. Гледайки отвън, нали, защото сега когато си в Пловдив израсъл, Ботев и Локо, всеки си има някаква представа за тези клубове. Когато си софиянец още повече, какъв е Ботев, примерно, как го гледаш като марка, като клуб? Защото сега, примерно, аз имам някаква нагласа към Славия, към Локо София, към Черноморе, нали, като клубове, като в иерархия, в такова нещо. Ти си футболист, играл си до сега в Левски, играл си в евротурнири, трябва да отидеш в Ботев. Как го гледаш това? Аз имах, нали, други отбори преди след Левски, нали, играх Черноморец и под Ная бях и във Враца. Нали, дойдох де-факто от Черноморец, се върнах в Левски за един месец и дойдох в Ботев. Ботев винаги съм го чувствал като голям клуб, защото аз съм гледал и мачове. Да, имали са лоши периоди, нали, където бяха в група, аз съм ги гледал. Тази публика, която ги подкрепеше, нали. Да. Това ти показва, че клубът е обичан.
и че хората обичат клуба си. Мен това най-много ме държеше и ме впечатляваше винаги. Викът не съм бил в Ботев. Аз помня и мач с Черноморец, Бургас, мисля, че играхме тук. И Ботев ни напълниха кошницата. Тогава мисля, че беше Маристилов. Стадиона пълен, 6 на 1 ни биха. Хората викат, крещат, атмосфера уникална. Няма как да не те зарежда това. Да. Има е магет тук. Има е магет. И има нещо, нали, както казват, любовта на феновете нали, прави един отбор голям. Много Може да нямаш много титли, защото сега ако ги сравним дори с Лудогорец вече, не е така, но като ги сравним като атмосфера и... А какво е да играеш пред такава публика? Дава ли ти крила? Променя ли нещо в самото ти представяне, когато стадиона е пълен? Променя много. Много помага с самата атмосфера, като е пълен стадиона и сега видяхме и мачовете за купата, особено като се напълни стадиона, по какъв начин започна мача. Колко бързо дадаха криле феновете на футболистите и трета минута вече водихме. Дават много помагат и се надявам всеки мач да е така с този прекрасен стадион, който имаме и си мисля така, че след тези европейски вечери надявам се така да направим хубава есен в евротурнирите и да заредим още повече хора и стадиона всеки мач да е пълен. Всеки мач, дори да е с някой по-слаб отбор, стадиона да се пълни. Това ще е от голяма помощ и за футболисти. Аз съм сигурен, че ако стадиона е пълен, това кара играчите играят на 100, на 110% и тогава, ако матчът е на кантар, то матч ще бъде взет. И това в период от цял сезон може да се бориш и за първо, и за второ място, а не просто да чакаш, защото сега срещу ЦСКА беше пълен, нали? Хубава победа, всичко готино и следващия матч много малко хора, което и мисля, че Хикс направиха. Публиката и феновете трябва да разберат, нали, че те са много важна част и дават криле на състезателите и на отбора. Така е. Това въпрос е нали, и в какъв час и в какъв ден е матча. Нали? Това също, новото БФС, ако може нали, да направи нещо по въпроса, не само за Бота, а за всички клубове. Нали? Футбол е за феновете. Добре, в този ти споменахме за добрия колектив и купата, която спечелихте първата, която никой не очакваше. Ботев не беше печелил трофей много години. И ясно е, че целта ви не е била купа, макар че винаги в Ботев целта е купа, нали? Има си песен. Лека по лека по този път към титлата, кога повярвахте, че може да я спечелите? Аз повярвах след мача в Благоевград, след като и победихме в четвъртфинала. Аз се бях върнал от контузия, скъсани кръстни връзки, точно предната година бях скъсал лятото. И така 6 месеца докато се върна, и се върнах януари 2017 на подготовката, направих подготовка. И имахме мач с купата с Пирин в Благоевград, тежък мач много и победихме 1-0 и тогава си казах, че да направяме. Това си ти, а другите в съблеканото усети ли ги да? Всеки един го усети. Аз даже в съблеканото точно тогава им казах, хайде, една крачка към финала. И те, всеки го усещаше и наистина така беше, че и после на полуфинала жребия, който изтеглихме, беше срещу много силен отбор тогава на Верия. Бяха много силни футболисти, много трудно ни беше, но вече след като ги победихме първия матч, да, беше много тежко и втория, но си казах, отиваме на финал. Беше страхотна емоция да се гледа целият път и самия финал, в който абсолютен аутсайдер, мога да кажа. Нали, Ботев бяха. Но това беше на онзи отбор, че играеше красив футбол. Атакуваш футбол с контрол на топката, носиш наслада и заслужено мисля, че станахте носители на купата. Сега като го сравниш с този триумф през 2024, в който нали, имаш по-малко участие и стила е съвсем друг. Сега стила повечето е на контратака. Между тези два отбора, кой е по-добрия? Не мога да кажа такова нещо, защото наистина, както каза, стиловете са други, времената малко се промениха. Футбола се набляга вече много на скоростта, физик, не че преди не го е имало. Но някак си беше да го кажем, романтичен, комбинативен и такъв беше, но сега наистина виждате и в световен мащаб много се промениха нещата, много се набляга на скорост, на физика, на динамика. Тези неща сега са водещи. И много по-различно. Не мога да сравняваме двата отбора, защото и сега има много добри футболисти, и тогава имаше много добри футболисти. Сега са повече чужденци. Как се гради колектив с чужденци? Възможно ли е пак да има силен колектив? Възможно е, пак повтарям се, тук опира до характерите на самите, и дори и чужденци, и българи. Смея да твърдя, че сега също има един добър колектив в отбора. Всички са добри момчета,
нали, естествено, говорим съблекалната на терена, не трябва да си много добър. Излизаш да побеждаваш, както казвам винаги, но в съблекалната има комуникация, с всеки един си говори. Така, хубавото е, че вече все повече, това е поне от една гледна точка, че все повече млади футболисти българи знаят и говорят английски, защото комуникацията, примерно при нас, повече протича на английски. И това е много хубаво, защото така се научаваш. Де факто аз не съм учил английски в училище толкова, аз научих английски покрай футбола. Не че го говоря перфектно, но това е един плюс и за моите футболисти. И тук пак опира до характера на футболистите. Как ще се паснат, по какъв начин. И смея твърда, че сега пак има добър колектив. Да, защото личи си, че отбора върви, а без колектив нали, трудно става. В ролята си на капитан, какво точно се изисква от един капитан? Имаш ли разговори само ти с треньора и той да ти казва, искам това да направиш? Много са такива разговорите, много. С треньорите през годините, като съм бил, е било така е редно да бъде. Трябва да има някаква иерархия, да се сложи и да се знае кой е капитан първи, втори, другите футболисти да знаят по какъв начин ние следим, да държим съблекалнята. Примерно сега в случая Попето първи капитан, аз бях втори. Да държим съблекалнята, като видим нещо нередно да го поправим при даден футболист. Дай пример, нещо нередно. Не с имена, ама някаква ситуация, която примерно не е редна да се случва. Не говорим сега тук за такива неща, дисциплинарни неща, закъснение, тук, там, за някакви такива неща говоря. Вече на терена си говорим, подсказваме си, ако трябва някъде ще се скараме. Много са нещата. Ти трябва да си пример, нали? И както ти за това ти се дава тази лента, тя не е само за да я сложиш и аз съм капитан, ама ти за теб зависи много неща. Мисля, всеки разчита на теб. Аз през годините съм бил капитан и на Черноморец, в младежкия национален отбор съм бил капитан, в Ботев дойдох бях капитан, дори в Левски съм слагал капитанската лента и смея да твърдя, че това не е случайно. Не е просто дали са ти слага тук и ти си капитан на някаква табела. Не, това трябва да ти имаш отговорност за целия отбор. Когато си капитан с младите футболисти, които влизат в мъжкия отбор, имаш ли по-специални отношения? Винаги гледам да помагам. Винаги гледам да им помагам, да мога да им е по-лесно. Нормално е в тях да има някакво напрежение и притеснение. Ние се опитваме, понякога така малко ги, както преди малко казахме, сваляме ги на земята, но то като се види, че някой е отпуснат, е напълно нормално, за да може да го, малко както се казва, да живне. Тъй, че имало много случаи, помагали сме и много. И много пъти, даже сега с Попето, много пъти така, аз Попето и Минката преди тренировката, моите футболисти още не са загряли, заставяме тримата в един триъгълник и вкараме един по един да гонат. Те не са готови да се загряли, ама няма нищо. Каляваме ги. Да. Трябва да има и такива моменти. Но хубави момчета са в съблекалната на първия отбор говоря. Аз ще работя сега с много от тях във втория отбор и се надявам, че така ще се развият и ще постигнат големи неща с Ботев. А слушат ли ви? Искат ли? Търсят ли ви съвети? Искат ли да се развиват? Слушат. Искат. Те момчета, особено които влезнаха вече в първия отбор, които са близко вече до това да, както се казва, захапат на футболен език. Слушат много и наистина са добри момчета, тренират много усърдно и пожелавам да продължат по същия начин, за да могат да стигнат един ден да са твърди титуляри в първия отбор и може би защо не някой отбор в чужбина. Абсолютно, това трябва да има целта. А ти имал ли си някаква цел и мечта като малко? Примерно, искам да играя в този отбор. Аз, както казах, че исках мач с Ранетата, ама знам, че беше невъзможно, ама мечтите са безплатни. Да. Тъй, че целял съм се в много, винаги като малък съм се целял много, аз и преди малко като говорихме, преди да започнем да снимаме, така бях добър, да кажем, футболист, колкото и нескромно да звучи, за годините, които бях и се развивах с доста бързи темпове тогава. И това го виждаха много хора и просто единствено ме яд, че не успях да заиграя тогава по-често в Левски. Да. Но тогава отбора беше много силен. Много силен и много трудно беше. Като станахме шампиони 2008-2009, изиграх повече мачове, това тази титла ми е по-така специална с Левски, защото изиграх 14-15 мача от 30, което пак не е малко. И станахме тогава шампиони с Емил Велев. Ами, като си говорим за млади футболисти, кой е талант, който не успя да стане? Аз си виждал в него много качества. Някой, който се е изгубил. Те са много примерите. Сам идва на главата един Нико Петров, имаше много талант. Това е в кой отбор? В Левски. В Той после по игра, но според мен може да игра на по-високо ниво. Примерно, защото той имаше много интелект футболен,
на позиция, която играеше. Боян Табаков беше. Да, и Боян Табаков също, да, и той имаше много голям потенциал. 9-0, мисля, че беше той. Мисля, че беше 9-0 и защото пак... И аз си спомням сега, ти като каза и за него, да, по-моему в юношите вкарваше всеки мач по много голове тогава. Да. И даже тренирал с нас с първи отбор. Да, мисля, че даже има мачове там за евротурнирите, също мисля, че го пускаха. Не съм сигурен. Но... Те са много могат да ги изредиме. Да. Много са такива, но във футбола е така. Във футбола трябва да си фанеш шанса, не успееш ли, после живота те завърта и по-надолу и накрая си ориентираш в нещо друго. А от другите футболисти, които са успели, кой се откорява най-много, с който си играл, като дарба, като качества? С който съм играл? Те са, примерно, в Левски са много, да не ги изреждам всички. Мога да кажа много футболисти, като се замисля, защото дори по-пето ние изразахме заедно. Той също беше в септември, ние бяхме заедно. После той отида в Левски малко по-рано, отидах след него. Нали, той после вече тръгна по друг път, направи много хубава кариера. Много са и Тошко Неделев, с много добри футболисти съм играл. А Тошко Неделев, защото много хора са го споменали, какво го прави по-различен? Той има, както говорим за футболисти, нали, някои постигат нещата с много работа, много труд. При него има нещо дадено отвътре, в смисъл, има много невероятен ляв крак и това в неговия случай е неговата дарба. Да използваш този ляв крак по този начин. И разбирането, може би, за футбола, кога да е тайминга. Интелект, тайминг, знае как да я подаде. Приятно да се играе с такива футболисти, предполагам. Естествено, да. Бенефисът ти мина, вече имаш нови хоризонти. Какви са целите ти за напред? Целите са ми просто така малко вече ще отивам постепенно от другата страна. Да. Това правя цял живот. С това съм се захванал. Трудно ще ми е със сигурност. Много по-различно от това да си само футболист. Сега вече аз тук от известно време следа процесите, нали, по какъв начин се случват от другата страна нещата. И не си е много трудно, както го казах наскоро. Аз в момента ще съм едно годишно дете, което прохожда. И, нали, но ще направя всичко от мен да се науча, да крада знания, да крада опит, защото за да се изградиш като треньорската професия, това ще трябва. Да попиеш от тук, от там, да вземеш най-добрите неща, които мислиш, че са за теб, за да мога да развиеш после своя собствена структура и представа за футбола и да мога след време да го предадеш на футболистите. А целта ти да станеш треньор в мъжки футбол, това ли ти е? Както... Всяко нещо с времето си. Ще видим как ще се развият нещата. Сега в момента, нали, карам А лиценз, който след една седмица, даже не мисля, че изпита ми е след една седмица, дано всичко е наред. И с А лиценз мога да съм треньор в Б група и помощник в А група. Ще видим как ще се развият нещата. След време, ако е рекал Господ, се справям добре, ще запишем про лиценз и така. Да. Имаш ли, примерно, като философия още от сега? Искаш да играеш, атакуваш футбол или... Аз винаги съм играл и като футболист и зато това мисля, че даже аз много дефазивния футбол не го разбирам. Да, има моменти, в които зависиш от кой отбор играеш, по какъв начин да се подредиш, но за мен винаги че футбол е бил приоритет. Но, както казвам, тук в много случаи, ако играеш с някой много силен отбор, може би по друг начин ще подходиш, ще направиш друга тактика, но винаги ми е бил приоритет, атакуваше футбол и като футболист съм бил така. Значи да разбирам, че предпочиташ грозна победа, отколкото красива загуба. Аз пак казах, винаги игра за победа. Да. Винаги игра за победа и понякога случвало и се в много мачове, да не се получава абсолютно нищо, но успяваме да вземем мача, да кажем, с 1-0, а после, като си пусна да гледам мача и викам, ние какво сме играли, ама важното е, че сме победили. Те победи май са по-сладки с 1-0, отколкото да победиш някой 5 гола. И да, имало е такива мачове, като сме били особено някъде на лош терен, дъжд, играеш някъде в провинцията и взимаш мача случайно с един удар последната минута. Така се печелят такива мачове и там се показва и, нали, характера в такива мачове. И са сладки, да, сладки са такива. Добре, ти по едно време сподели нещата, които аз сега ще те питам за младите съвети. Но ако пак искаш да добавиш нещо, сега е момент. Ние казахме много неща казахме. Да не се повтарям, просто постоянство, усърдност, тренировки. Трябва
футбола да има, ако иска да стават футболисти, да има Да. приоритет. Да има приоритет, тренировки, индивидуални, да проявяват и те желания да се развиват, да го виждаме в тях, нали сега аз вече като малко от другата страна, да го виждаме в тях това желание, а не да дойдеш на тренировка, минате ни 2 часа. Да. Просто трябва да, както аз казвам, трябва да дишат, да спят, да ядат футбол, всичко само да е футбол, за да може да пребориш тази огромна конкуренция, която има. Да, пак, ако се върна пак на предни години, нали, аз съм спал с топката, където се казва, както го казват и да дишат и да мислят. Спал съм с топката, като ми купих първите бутонки, те бяха много неудобни, обаче бутонки, ти за първи път слагаш бутонки, взимаш ги, слагаш ги, търкаш ги, при теб са нон-стоп. Просто трябва тия неща малко да ги ценят. Добре, ами за феновете на Ботев, клуба, на който вече си със сигурност легенда и в който продължаваш да работиш, нещо да им пожелаеш да се обърнеш към тях. Аз много мога да кажа, съм казал хиляди пъти моите благодарности за тях, за това, за подкрепата, която са ми отдавали през всичките години. И в трудни и в хубави времена са ме подкрепили. Сега искам да ви благодаря, нали, за всичките пакети, които ми даха, всичките хора, които ми писаха, нали, хиляди благодарности, мога само да им се поклоня и да им благодаря за цялата обич, която ми дадах. И да продължават по същия начин да подкрепят Ботев, защото сега ги очакват едни невероятни вечери. Така е. Добре, беше ми много приятен целият разговор. Ще те предизвикам да поканиш някой от твоя име, един вид човек, който също има опит, така футболист добър, който да ми гостува и да разкаже така интересни истории и неговия път. Айде, няма да е много опитен, но ще покана Митко Тонев, така да го послушам малко, да го видя какво ще каже. Да. Добре. Димитър Тонев е предизвикан да ни гостува. Видяхте и чухте много интересни неща от кариерата на един страхотен футболист с много опит, с много титли, с много купи, с страхотни истории от Европа и от българските терени. Надявам се да ми гостуват все повече такива. А ако искате да ми гостуват повече такива, това, което може да направите, за да ми помогнете, е просто да се абонирате за канала и да напишете коментар дали ви е харесал, кой искате да поканим, какво ще е интересно за вас. А и не от света на спорта, може да е от някой друг спортист, който искате да ни гостува, който може да разкаже и да вдъхнови млади таланти. И така, до следващия път.